Стилно. Екстравагантно. Класическо. Демоде. Охо, удобно. Много по-удобно. Живей по-удобно с TBI кредитна карта. Издава се безплатно. Получаваш отговор на заявлението до един час. Само срещу лична карта. Възможност да закупиш веднага това, което ти харесва и да не плащаш нищо, ако не я използваш. Вече си избор на годишна или месечна схема. Вземи я сега по-удобно от всеки магазин с стикер или на телефон 0700 18 800.